какво казва другият. За да стане говоренето диалог, търсим пресечната точка. Започва пресечна точка с Михаил Дюзев. Здравей, България, където и да си. Гледате пресечна точка, предаването, в което новините получават първия си коментар. След вчерашните футболни емоции започваме седмицата с очакване на коледните празници, които вероятно за кратко ще оставят пък политическите страсти на втори план. Но всички тези теми присъстват в днешното предаване. Но първо, кои са новите ни гости? Първият ни гост е специалист по комуникациите. Експерт по публични комуникации и дългогодишен преподавател в Нов български университет, Ива Екимова е еталон за успяла жена. В портфолиото на нейната компания влизат световни марки. С PR започва да се занимава още докато работи в Супершоу Невада. Днес твърди, че от момиче на късмета се е превърнала в жена с късмет. От красивата и любовна история с музиканта от група Сленг Димитър Екимов се ражда тяхната дъщеря. Днес Ива се гордее с успешната музикална кариера на Дара. Мой свят, огън във водата. Мой свят, пясък в реката. Ива Екимова е и съавтор на два от най-успешните подкаста – Суров материал и High News. Жена, която знае какво е да си под светлините на прожекторите, винаги елегантна и във форма. Днес Ива Екимова влиза в пресечна точка като седмичен коментатор. Добре дошла. Добре, заварила ми се. Винаги се радвам, когато ти си ми на гости и когато експерти по комуникации са на гости в пресечна точка, защото като че ли това най-много куца в днешно време. Първо куца комуникацията изобщо във всяко едно отношение. А като видях темите и по трите теми има какво още комуникационно да се добави и да се направи. Така че се радвам да бъда твой гост тази седмица отново. Благодаря ти. Знаеш, че основният проблем, който сочат и политолози, и социолози, а и специалистите по комуникация, е това, че като че ли е скъсана нишката място, пресечната точка, изгубена в... въобще в обществения ни това живот. Това е така и многократно мисля, че сме го коментирали и при теб, и в други публични форуми, но много ме впечатли това, което господин Бойко Василев каза този уикенд при Косьо Вълков, че това до голяма степен се дължи на липсата на посредник. Сега всеки може директно да каже, да направи, да изкрещи всичко абсолютно нецензурирано. Докато преди имаше сякаш посредници, тук не говорим в положителен аспект. Да. Ако преди, да кажем, между медии и публика имаше посредници, това сме ние. Между аудиториите имаше посредници, това са преподаватели, експерти, всякакви хора, които имат... някакво експертно ниво. Сега през социалните мрежи, които абсолютно отрязаха този комуникационен канал, всичко случва директно и това обърква още повече комуникацията, защото едно от правилата за адекватна и прозрачна комуникация е каналите, по които тя върви и тяхното овладяване. Процес. Това е процес, който всички обаче трябва да... влезем в него и да се научим. Ние вече сме влязли да се надяваме, че с наша помощ, с ваша помощ, с помощта на медиите, този процес ще му бъде дадена възможност да се саморегулира. Да се регулира, да. Добре, благодаря ти. Втората ни гостенка е истински победител. Певицата Антония Маркова е големият победител в първия сезон на шоуто на Нова звездите в нас. В образа на Тина Търнър тя завладя публиката и журито. Антония се занимава с музика от дете и е изучавала поп и джаз пеене в Академията за музикално, танцово и изобразително изкуство в Пловдив. Паралелно с което завършва и висшето си образование като инженер-технолог в две специалности – технология на виното и технология на млечните продукти. По-късно става част от представителния ансамбъл на въоръжените сили към националната гвардейска част. Антония Маркова е била водещ на музикалното предаване «Хит минус едно» на БНТ. Големият ти успех идва след нейно участие на фестивала «Бургас и морето», където тя печели сърцата на публиката и става носител на голямата награда. Победител е в редица национални и международни конкурси за поп-музика в Европа. Първата авторска песен на Антония Маркова се появява през 2004 година и с всяка изминала година тя добавя нови авторски песни в репертуара си. Седмицата преди Коледа Антония прие предизвикателството да бъде коментатор в пресечна точка. Добре дошла!
Ила, за мен е чест. Бъркат ли те вече? Казват ли ти Тина? Много хора започнаха да се обръщат към мен с Тина и сигурно ще имам нов псевдоним скоро. Стана въпрос, да, за първата ти авторска песен, но само преди дни излезе и последната ти авторска песен, Мамо. Точно така, да, Мамо. В навечерието на най-светлите празници коледни, всъщност аз реших да направя подарък на моята майка и да й се отблагодаря за всичките тези години, в които ме е подкрепила да правя това, което обичам и което ме прави щастлива. И всъщност това е най-простичкият начин, по който всъщност можеш да кажеш благодаря ти, мамо. И това е моят подарък от всички дъщери, а защо не и синове, към техните майки. Да, сте... Това е моята дъщеря, писа песен за баща си. Но пак тук сте три поколения в клипа. Жени, ще стане въпрос, може би тази седмица още си поговорим за музика, надявам се. А журналистическите коментари тази седмица са на третият ни гост. Виктор Иванов е журналист до мозъка на костите си. Започва като репортер, работи в различни вестници, а сега управляващ редактор съдържание на вестника и сайта 24 часа. Повече от 20 години той пише статии, свързани с вътрешната политика, социалните теми и националната сигурност. Основното предизвикателство пред работата ни сега е да накараме хората да ни повярват и да се научат да отсяват качествената информация от лъжите в мрежата, казва Виктор. А политическата ситуация в момента определя като перфектна. Не се шегувам, пояснява той. Това е моментът на очистване от силната ръка на последните 30 години. Перфектен момент да се изградим общи ценности. Тази седмица ще търсим пресечната точка с Виктор Иванов. Добре дошъл. Това за силната ръка е интересно, защото сега напоследък като че ли се говори пък за връщане на силната ръка. Къде е? В такситата, например. В таксито си трябва. Ако заяде трета, какво правя? Знаеш, таксиметровите шофьори са обикновено кандидати за това да оправят държавата, но напоследък казват, трябва някой да оправи държавата. Ами защото хората им тръгна бизнес. Няма твърда ръка и бизнесът върви. А като върви бизнесът, всъщност всичко е перфектно. Добре, интересна теза, да видим как ще пречупим през темите тази седмица. Но първата ни тема е за еуфорията, която завладя Аржентина, след като националният отбор на страната спечели световното първенство по футбол. Разочарование и тъга във Франция. Бившият световен шампион не успя да защити титлата си. Роденият в Росарио преди три... Гледате и слушате пресечна точка с новите ни седмични коментатори Ива Екимова, Антония Маркова и Виктор Иванов. Втората ни тема е политическа. Депутатите ще имат повече време да търсят варианти за съставяне на правителство с втория мандат. Президентът ще го връчи след празниците. Кога ще връчите втория мандат? Разбира се, ще го връча. Скоро няма да губим време, но отчитайте, че все пак има и празници. Това трябва да си има предвид. И господина ли ще бъде това? Не. Повече време за намиране на управленска формула или тактика за отлагане на предсрочни избори. Пръв по темата с анализ и коментар ще бъде Виктор Иванов. Опитвах се да чуя песента отзад, която вървеше на фона, защото нали, втория план винаги е по-интересен от това, което казва. Така, какво става според теб? И според всичко си е на 6. Президента отдавна обяви, че иска да добута изборите да се чак през март. В момента бави, даже не може да го наречем тупане на топката, не може да го наречем отпускане на време, защото партиите имаха две седмици. За първи път имаха две седмици след изборите още, за да започнат да разговарят. Оказа се, че след събирането на Народното събрание течаха някакви такива демонстративни, разменяха си открити писма, някой ходеше, пък не отиваше, пък то, дето отишъл, му казал, че е дошъл, за да му каже на мен кефиш пич. В смисъл, безумен политически разговор. Хубавото на цялата тази ситуация е, че след като нали, миналата година загубихме вяра вече в доброто образование и хората, които са завършили в чужбина, сега тая година дано загубиме вяра и в силата на генералите като управленци.
А оттам нататък, какво? Отиваме си март, април месец на избори, след това есента пак. А кой е рационалния или скрития или истинския мотив за това да се бави съставянето на правителство? А, т.е. да се бави конституционната процедура и така. Какво? Да няма избори през януари, през февруари? Кое е драматичното? Сега на Румен Радев му хареса да управлява. Реално в последните две години той управлява цяла една със служебни правителства. Така че той има мотив да бави. Партиите, от друга страна, те са в състояние на damage control. След като си изговориха какви ли не простоти в последните две години, нали, то не бяха кръци, не бяха неграмотници, не знам си какво смисъл. Не е за по телевизията. Сега им трябва време да се позабравят тези обиди и електоратите им да го забравят. И да може да стане отново прилично Бойко Борисов и Кирил Петков, да кажем, да седнат на една маса. Това възможно ли е според теб да се случи? Има ли такъв сценарий? Ще се появи. То ще стане неизбежно след следващите избори. А след следващите? Тоест не в предстоящите преговори за втори? Не в предстоящите. В момента просто опитвайки да, нали, да контролираш щетите, които сами си причиняват, те както спомена Вежди Рашидов тази седмица, използват едни качествени хора. Защото и професор Габровски е много качествен човек, който, нали, нямаше смисъл от това завъртане на името му. Академик Денков също е изключително качествен човек. И отново от появата му на първа линия няма абсолютно никакъв смисъл. Предполагам и третия вариант, че значи какво минахме професор, минахме академик, Нобелов лауреат. Ще е третия. Или както се говори, генерал. Генерал. Те си показаха рогата. Ако господин Стефан Янев, разбира се, бъде натоварен с съставянето. Не мисля, че и Стефан Янев ще се нагърби с такава задача. Би трябвало да е прочел достатъчно от речите на Кенеди, за да види, че политика се прави в реални условия. Към специалиста по комуникации. Възможно ли е възстановяването на диалога? Защото ако използваме популярното клише, то беше счупен на няколко пъти на няколко нива. Да, то държавата беше счупена и все още диалога е счупен, партиите са счупени, всичко е счупено, политиката е счупена. Има две тези. Едната е, че счупеното може да се поправи, а другата е, че счупеното, където и да бъде поправено, ще си личи, че е лепено. Тук някак си на мен последните две години ми се струва, че ние избирателите, в случаите, в които не сме в предизборна кампания, което също условно, защото ние сме в предизборна кампания, вече втора-трета година ще стане, ни третират малко като публика, а не като избиратели. И някак си този целият политически сблъсъци, защото не един, Някак си за нас, от гледната точка на тези, които участват в него, изглежда като един гаден кофт и политически трилър. Да. Или екшен филм. Или както и да го наречем, е все едно, защото то е една аудиовизуална продукция, на която ние сме зрители. Никой не се интересува от нашето мнение, освен в коментарни студия. Никой не се интересува от това какво искат хората. Едно от предимствата на това, за което говорихме преди малко, за липсата на медиатор, за липсата на посредник, е, че сега, безпрецедентно, исторически, хората могат да дадат мнението си директно. Да. Не само упражнявайки вота си по време на избори. И може би защото никой не ни зачита като фактор или като нещо, от което зависи тази власт, за това са такива изборните резултати. Да не говорим, че пък ние толкова вече се дезинтересирахме, отчаяхме, отекчихме от цялото това нещо, че освен в тези си резултати, по време на вот, го показваме и чрез изявленията си в социални мрежи, ако щете изявления в медийни студия и
блогове и така нататък. Няма един политик, който да застана близо до народа, да говори на негови език, имам предвид интелигентно, спокойно, разумно и да комуникира посланията, които, за които постоянно се карат адекватно, така че да бъдат разбираеми, да, за нас. И последната социология, която излезе, показва спадащо доверие на редица институции на от президентство, всички, народно, да, събрание. Абсолютно всички, да. Антония, политиката за теб. Политиката за мен, да, аз като един обикновен избирател, гражданин на страната, в която живея, съм много тъжна от това, което се случва, цялата ситуация, защото българският политически елит тотално загуби доверието на своите избиратели и ми е много тъжно, че те не могат да намерят общ език, на който да разговарят, и вместо едни сериозни хора, които всъщност да решават нашата съдба, те се превърнали в детска градина. И това е много, наистина много тъжен факт. Може би трябва да се запитаме какво мислят онези 65%, които не гласуват. Много е тъжно точно тази тяхна позиция, която вземат. Може би защото няма нито една партия, която реално да изпъкне и над другите и да спечели доверието на, на избирателите и всички да отидем да гласуваме за нея. И някак си станахме публика, апатична публика. Да, на кого говорят нашите избранници? На тези, които ги избират наистина, те са твърдите електорати, или на тези 65%, които не гласуват? Основно не говорят, да, помежду си, то това е проблема. Ама и те то, няма но как не се да разбират. Друг разговор, защото ти нямаш идеология в българската политика. Това е един и тогава, нали, това е много опасно, което казва Ива, да се появи този, който говори хубаво и ще ни хареса, нали? Не става въпрос да се... Това е тежък популизъм, да, който няма да ни изведе на добро. Популистически, не това да са мотивите. Просто, говорейки помежду си, не разбирайки се през чупената комуникация и теглики към собствените си интереси, а не към интересите на държавата, нали, съединението трябваше да прави силата, нищо подобно не се случва. Това е проблема. То така или иначе няма как да има популистско мнение, Вики, където и да, която и да е тема, защото разделението е толкова маргинално изобщо в целия свят, по всякакви теми, и всяка капчица противоречие прави взрив първо в социалните мрежи, а след това е наистина чрез различни видове протести. Трябва да се намери някакво решение. Трябва да се намери решение. Не може да живеем така. Решението е политиката да стъпи на здрави основи. Здравите основи в политиката са идеи. Идеите. Ние нямаме идеи в българската политика. Дано накрая щупеното да донесе щастие. Това да е третия сценарий. Да, това е последно. Добре, благодаря ви. Следващата ни тема, разбира се, ще имаме време да коментираме политиката тази седмица още и в по-различни аспекти, но по-високите цени на храните ще помрачат ли коледното настроение на празничната трапеза след рекламите? Вие сте с Пресечна точка и третата ни тема. Коледният пазар за храни е значително по-скъп тази година. При някои от традиционните продукти ръстът в цените е близо двоен спрямо миналия декември. Сметката прави колегата Георги Георгиев в рубриката на Нова на твоя страна. Тази новогодишна трапеза ще е 30% по-скъпа спрямо миналогодишната трапеза. С наближаване на празниците имаме и едно поскъпване на кошницата. Към момента имаме 108 лева. При година кошница струваше 84 лева. Този ръст от 30% на едро при пазара на дребно се отразява доста повече. Някои от продуктите стигат с 50% поскъпяване. Някои от продуктите стават и лукс за трапезата на българския потребител. Миналата година, ако съм пълнил кошницата с 100 лева, тази година със сигурност е поне с 140. Храните са по-скъпи, но празникът си е празник. Вие, гостите, стоят от 9, 7 или 3 ястия ще сложите на масата в икономичен план и кои са те. Но първа по темата ще бъде Антония Маркова. Дойде ли време да се ограничаваме? Ами, за мен това е най-специалният празник. Единственият празник, който всъщност за мен е най-важен, с който сядам на една маса с семейството си. И това, което ми е най-важно, е наистина, когато сме на тази маса, да държа ръцете на най-близките си хора.
А дали ще са 7, 9 или 11 ястията, добре, че сме се научили да си затваряме троши, добре, че си правим ракия, защото това, което видяхме, наистина е много, много тъжно. Факт е, не е тайна за никой. Ежедневно, като влизаме в магазините, виждаме, че всичко всеки божи ден се покачва още и още. Да, разбираемо е заради високите цени на електроенергията, на горивата, инфлацията, но и спекулата си мисля, че е много голяма. За мен това е една изкуствена инфлация, която все повече и повече се надува и е време да се спука, защото много хора изнемогват. Аз искам все повече хора да празнуват щастливи на Коледа. Тук е момента да поздравя всички онези, които правят благотворителни кампании за възрастни хора, за сираци, за хора, които са затруднени и нямат възможност да отпразнуват празника. И е наистина много жалко, че дори най-елементарните продукти, които са необходими да си приготвим тези ястия, са много по-скъпи. Да. Даже консумативите, олио, захар, сол, са много по-скъпи. Това са основните, да, основните неща. Които са много по-скъпи от една вечеря. Да. Въпросът е дали ние като народопсихология се ограничаваме от други неща, за да ни е пълна трапезата, или пък ще... Ами да ти кажа честно, народа е обезумял. Истината е, че всички по магазините пазаруват, едно това ще е последната Коледа. Най-вероятно сме заделили повече средства, защото знаем, че ще е по-скъпо. Но това сме си ние българите. Нямаме, обаче си купуваме най-скъпия телефон, най-скъпата кола, така че си мисля, че ще си направим и хубави празниците. Обаче Виктория идва януари и февруари. Има и Иванов и Йорданов ден. И, да, верно. Тогава прекрасно. Спестяват. И колкото идват? Ами тежки месеци ще бъдат. В чисто в личен финансов план. Аз честно казвам, не схващам кахърността на тази тема. Не мога да я усетя, защото в крайна сметка, ако нещо ти е скъпо, или не го купуваш, или изкарваш повече пари. Сега Антония каза за спекула. Спекулата няма нищо лошо. Това е да залагаш на бъдещо положение на пазара. Ако прекалиш със спекулата, никой няма да ти купи стоката. Ние наистина сме стигнали до този момент, който казваш ти. Защото има общества, в които те реагират срещу спекула, така да кажем. Срещу спекулата е реагирал само Ленин, не знам. Не. Каква реакция виждаш в обществото? Срещу определени продукти, компании, които... Ми да, спираш да го купуваш. Толкова е просто. В крайна сметка, ако млякото Хикс е неразумно скъпо, купи си по-евтино. Има конкуренция. Ако сирането Y е прекалено скъпо, има конкуренция, намери си по-евтино. Намали си потреблението. Цялото това охкане, продължение на повече от година, ама кой ще ни яде пари. Ама това наливане на пари, на което станахме свидетели от правителството на Кирил Петков, преди това от правителството на Бойко Борисов, междувременно от правителствата на Румен Радев, това разпалва пожара. Защото ти от една страна подкрепяш едър бизнес, за да не вдига той цените. Чакай, ма повечето големи заводи бачкат на макси, работят като обезумели и нямат нужда от тази помощ, която те им дават за електроенергията. От друга страна, ще дигаме най-ниските доходи. Дадено най-ниският доход, когато го дигнеш неразумно, той се излива в неразумно потребление. Неразумното потребление води до увеличение на цените. Кой търговец е толкова тъп, че когато има свободни пари на пазара, да не ги вземе? Да не ги вземе, да. И това е... В смисъл, той просто няма да е търговец, той тогава също ще вика кой ще ми даде пари. Добре. Това е хубавото на вашето предаване, защото наистина някъде се пресичат всички мнения. Точно това ще я кажа, че в последната тема сякаш намерихме най-индикативната пресечна точка. Съгласна съм и с Вики, с Тони. Наистина не изглежда, че по-скъпата потребителска кошница да е намалила потреблението. Като че ли не спира, да, да. Ние, вие в ежедневието си, в работата си, постоянно имаме среща с представители на бизнеса. И до сега, честно казано, не съм видяла бизнес, който страда, едно. И второ, или поне аз нямам тези контакти.
И второ, съм съгласна, че спекулативният елемент до голяма степен прави така, че тази тема отново да е актуална. Да не говорим, че обезумялото потребление, то е преди всички празници. Да. И предния път това си говорихме с тебе, като бях тук. На мен се падна тони тази тема потребителска да коментирам. За мен цялото това нещо може да бъде овладяно долу нагоре. Просто ние нямаме този финансов, как се казва, тази финансова култура да си правим добре сметката и това, което Вики казва, когато нещо ни се вижда по-скъпо или имаме недостиг на пари за работещите активно, просто да работим повече или да си намерим по-добра и по-скъпо платена работа. Това не е невъзможно. Има много бизнеси, които работят, които предлагат добри заплати. Държавата дотира талони, с които може да се... които пък за работодателя намаляват данъци и осигуровки. Така че няма невъзможни неща, просто трябва да се огледаме за възможностите, от които бихме могли да се възползваме. Това е. Ако Виктор е доловил драма в това, което казвам, може би аз като човек на изкуството с малко по-различна емоционалност мисля за онези хора, защото аз, вие ще можем да си позволим. Всички, всеки един, който получава 1000-1200 лева заплата, може да си позволи да си направи празника, но има хора, които няма да имат Коледа. А всъщност това е наистина тъжно и тук дойде така, може би, драмата в моя глас. Да. Малката кибрито продавачка е част от Коледа. Без нея няма Коледа. Ти пък гледай какъв си, значи, краен. Коледа е, това е седмицата преди Коледа. Вики, моля те, малко по-така, джингъл белс, не гринч. Светлина. Добре, благодаря ви. Гледайте ни утре след новините на 16.